Ето и за първи път, за първи кръг, гледайте се как ще си вземем с тази ръка. Това ще е като, да се няма, че няма да е, ама като урок, какво се случва в такива ситуации. Като човек е малко по-гриди, отколко трябва. Окей. Поемаме ремул. Няма ремул е един кричер, който може да касне. Ако го Това не е убият, лошо, той е бял син. може да си го върнем. Бял син е добре, че поне няма въркулация, че ако има нещо опасно... Стига нещо опасно. Да, окей, ама ние с това не може да се оправим така и така. Ще трябва да го рейснем. Което ще е доста лесно, но не. Еми, принципно няма да е толкова сложно, ако не изигра кливъра са. Тихо, че имаш един кливър и... То е такова, това е добре. Атакуването е окей. Не, тук някакво му закачи. Той може би се скрил. Има. Така ми прилича като на скриното понето. Той мисля, че сега следва. Също вие. Или някакъв 2 дроп и... Лисичка оферта. Не, то ще е индиадвайт. Та лисичка няма живее дълго. Да, за сега... Сме доста окей. Но то ще му проправяме пътя, за сега водим в рейса. Да. Ние го убиваме за 9 хода, той нас за 19. Естествено няма да остана така нещата, но той пък е скрънат удобно, въобще... То ние сега малко ще се окажем скрънати, ама... Да, сме добре. Оп, ето още един таргет за дедуейта. Да. Опа, не това. Неговите кричери са малки, което е супер. Това е добре, да. Нещо по-голямо като изиграх, което пречи на вампира. Това нещо е наистина скрънат и... Чакай да видим какво става. Това е хубаво, защото иначе ние... Хубаво не е то. В смисъл, хубаво е наистина. Въпросът е, нас ни притеснява кливъра, а не толкова кричерите му. Изтегли земя. Изтегли земята. Мисля си хода, значи ние време да изтегнем Маунтин. Да, ама не. Тя може да не ги играш между другото. Не пречи. Няма само смисъл. И сега тук виждате, пример как вампар интерлопера прави 6 демидж, може би 8. Имайки предвид, че имаме ремува. Да, F4. Ако не изиграе нищо, някакво да играем така и така. Чуди се. Той стегне още една смяна. Нищо, няма лошо. Това ни е червена. Даже ако 3-2 спирица, ако изиграе, ще бъде чудесно, просто ще го тренем с интерлопера. И ще го преиграем. Без да хабиме Godrimal Spells. Ако изиграе 2-3, го убиваме, защото нямаме голям избор. В смисъл, не може стоим и да гледаме... 2-3, какво ще прави? Чапагайста. Да, Чапагайста. Просто ако стоим и гледаме шлифера, той рано или късно ще го екипне с нещо и ще ни стане много кратък живот. Пък и той не може да блокира. Според мен той няма екипмент, защото ще... Тук сме all-in на... не 4, мана, това е Трабант Сентрис. Моля. Добре, това не е добре. Проблем. Зависи какво ще изтегне. Проблем. Не го играй. Добре, за какво не го играя? Какво значение има? По-добре да го играя, може да се наложи да каснем нещо после. С много мана. Добре, окей. Часовника стана малко са по-различен. Значи часовника ние си взимаме за 4 хода, той си взима за 6. Тоест, трябва да направим нещо. Това нещо включва топдекване на не знам аз на какво, защото... На 2 Маунтина поред. 2 Маунтина поред не ни оправят с този. Оправят, защото мога да чъпнем. Мога да чъпнем, но трябва да чъпнем 2 пъти. Но да, в смисъл, в първия Маунтин ще чъпнем 1 път и така. Доста кофти се получи тук с това. Този ще направим 1-2 с Google с чанта. Което допълнително ще ни забави още един ход. Това вече беше прекалено, не смисъл, това е 7-ми ход. Случва се. Той мисля, че ще блокира. Аз на него место не бих блокирал. Да, той си мисли, че вече някак да падне, освен ако не го убием. Това изречение прозвуча странно. Факт, Няма как да падне, освен ако не го убием.
Може да се свърши карта в библиотеката, но ме съмнява. Ами ние имаме 2 хора живот. Да, Защото не може да блокира. трябва Не са 2. 3 са. Значи 3 са, но третия е фатален. В смисъл, шифъра някакво му кажа. Да. Нямаме лайфлинк, значи ако сега не топдекнем нещо, ние нямаме искал да го убием, ако този ход трябва да топдекнем, иначе до там. И то ни трябва маунтин. Каручка. Оле, боже. Това вече е много лошо. Еми, Защото сега ни отиде и часовник. да са ни отиде часовника. Той ще го убие в края на хода. Да, факт, ама. Ами тук нямаме на какво се надяваме, освен на чудо. По някакъв начин трябва да топдекнем маунтин, Оливия, да... Да, Оливията беше добро начало, ама още че да, ние умираме. Еми, супер тъпо смисъл. Съвсем слъмпа по-късно беше показано защо... Аз викам да сложим един скелет все пак. Той доста добре спира тези... Не скелет, пак ни рипа тогава. Или кочис от това. Не, кочис. То за какво? То окей, с толкова много римо. Добре. Еми, това не е така. Се надявам, че не остане. Като предния път. Еми, тук ако имахме един маунтин, можеше да каснем Оливия, нещо да... Не може. Нямаше как, защото тя трябва и да пингне... Да, ама на 8-ми ход продължахме да нямаме маунтин. Случва се. Ако бяхме стегли маунтин, щяхме да имаме и 3-1 в игра. Тук играме първи. Това вече така е, окей. Идеално. Не е идеално, още и маунтин. Трябва ни маунтин, но... Касаме ти в итерации и почваме битдауна за едно. Той ни бие за едно и ние трябва да го бием за едно. Да. Ето е момента. Също видим дали ще ни бие за едно. Маунтин. Тук играта започва да ми прилича на една друга игра. Трябва да изтегим маунтин, просто е задължително. Ние имаме само още 6. Значи 6 от 32... 6 не е малко. 6 от 32 около... То прист не ни притеснява. Да, то прист той си е взял въобще. В смисъл трябва да почнем да ги избиваме и да... То още е, че и часовник няма, нищо нямаме. В смисъл тази игра... Един маунтин нещата се променят. Един маунтин нещата се променят, но въпросът е да го стегнем и на време, защото ако не го стегнем на време, дали Swamp не ни върши работа. Точно това е. Много малък ни е шанс. В смисъл... За кое ти е малък шанс? За друго, който ни върши някаква работа. 6 от 30, как ще е малко, бе? Не е много, със сигурност. Ми предлагам да оставям да ни удари или... Не, какъв е смисъл? Да го убием. 2D2. Ужас. Ужас, това е положението. И сега той ще изиграе 4-5 и... Като изигра 4-5. Имаме плъхче. Имаме плъхче, смисъл, то не ни плъхче, това поне лети. Да бяхме го оставили 1-2. По принцип можеше, ама... Ето. Не. Разпира. Оле, боже. Whatever. Ами не е whatever. Абсолютно whatever. Не е whatever. Имаме виктим се път. Не, тук ще го агрирам. Агрирахме го. Така да. Та игра показва защо черно-червеното не е яко. То аз не знам дали... Не. Пази ме. Бате, какво направи? Аз го направих, естествено. Така да е. 5 хода атака за едно, какво? Оферта. Хаунтинг. Ужас. Окей. Си взимаме скоро какво да направим? И скоро ще драфтим пак. Защото нямаме... Не, мога да тук декнем Оливия по принцип.
изпратило кливъра, за който говорихме. Това е лошо, защото вече нещото става после много неприятно. Сега не трябва култист, но бързо и спешно. Тия поне няма лайфлинк. Да, то това няма значение. Има... Той виж как си пази спирите, смисъл да не мога... Естествено, това му е най-важният кричър в момента. Да, ама ние Ние не оцелихме, можем да се смисъл оправим. на този дека му е добър. Нашия пък е тъпа сметка на това. Той е нашия всъщност. Чакай. Няма да имаш го пред... Мога правим да го реснем. Мога да не играем, Чакай. да екипира. И някакво чакам, този трябва да играе. Чакай да помисли малко да е. Какво значи то трябва да изиграш? Значи, защото не мога да му избием всички кричери, рано или късно ще се окаже кричер с кливър екипиран, трябва да почнем да го реснем. Другия вариант е да играем той и да се опитаме да му убием всички кричери. Но не знам. В смисъл този бил ще се връща и... Да. Да, е круйно. Просто ако шансът не е той да няма спел, то да се флипне и да почне да го удря за... Там, той има дабл страйк. Има да го удари за 6. Той по принцип сега ще го пази Лантър спирите и да си го връща. Ние мога да му го... Ама този не може да се блокира само 2. Когато... окей. Това е много хубаво, да. Затова трябва да играем него, защото просто единственият ни шанс е нещо да няма спел. Да. То да се флипне. Това е окей, бе. И... Ако отдъкнем Оливия, между другото, сме много бизнес. Като отдъкнем Оливия, играта свършва, ако я резолваме, няма проблеми. Обаче, лошото е, че не знам, това ни трябва горе-долу. Тук сега... Да. Тук сме задължени да го убием това. Защо? Ако вземем 7, другия ход умираме, нали се сещаш? Ама следващия ход ще го убием просто. Защо да го убием следващия ход? За да си флипнем са круина от лоа, затова. Да. Защото той ще го мога да преиграе още сега. Да. Той дори даже това ще направи. Именно. Върши го и го преиграва. О, боже. Това беше всичко. Добре, хубаво. Нямаме вече съвсем... Има по принцип какво да направим, сега сме окей. Този трябва да изиграем. Да, играм Патришина, за да мога да ги имаме живот. Имаше най-лошата карта. Спел и то такъв дет се справя с Outlaw. Може да има бонус. Да. Не бонус ми, кострофобия. Бонус ще е хубаво. Кострофобия може да има. Ужас. Просто... Нищо. В смисъл, абсолютно безпомощни. С кофите ремува и... Ти като се скриваме по този начин, то няма какво да направим. Това не е скриване това даже. Това е просто ние играем малко кричери в дека. И като не ги стегим да направим някакъв прешер... Това не е скриване. Смисъл 2 игри бехме скривнати на цветна мана. Да, са топ. Играхме някакви спел. Първата бяхме наистина скривнати. Окей. Втората какво в смисъл? Тия карти може да са в игра, знаеш кога. Играхме все пак и 7, да не сме играли малко. Сега тук вече трябва и да топдекваме освен това. И худе. Върши играта. Не особено, трябва да играем култист. Не култист, трябва да си играем при всички положения. Първо да такова. Това няма един ген живот. Да, естествено, мъртви сме, в смисъл. Това беше ясно. Ми е лек. Затова може би трябваше да играем оня, да мога да му убиваме кричерите, не знам. Там този, ако нямаше как да се оправиш, щяхме го реснем. Да. Тъй, че... Да, виеме. Макар, че надали ще забрави да такова. Съмняваме и аз забрави да такова. По-скоро ще е такова. Как го виждам. Хубаво е, като имаш дек с Оливия, ама трябва да тегиш и Оливията. Истина показваме, защо черно-червеното не е яко. Да. Че ако ще играете някога пак такива неща, не ги играйте по-добре. Значи да видим какво ще изтегнем, когато играта Up Swamp. Добре, това върши някаква работа. Да, имахме някакви аутове от цялата ситуация. Не много, но имахме някакви. И скелета не трябваше да го слагаме, защото ти е много флайер. На този дека му беше хубав. Не мога да се отрече. То хубав, ама нашия дек това е. Не беше дек. Get it. И втори драфт ще има след малко, ще се видим в него.